за висше образование. Майката ми ме посъветва да преследвам нещо, което мисля, че евентуално ще се реализирам. А в това, което наистина много ме вълнува и наистина не искам да направя, когато завърша. След като завърши гимназия, реших да кандидатствам в САЩ, в един от най-елитните университети, в нашия е приведал. Приехаме там със специално космически операции, което мисля, че беше едно от най-добрите решения, които съм взел от себе в живота си. И също съм невероятно много отворен от образованието, което спочвам да си. Тиче, окваем от Блендинг. Което изглежда по-зле от сектор ми, и в момента няма никакви сектори. Сега оставаха едни 45 000 долара на година, които са напълно непосилни за семейството ми. След множество разговори и обсъждане на варианти, дали кредит, стаж, работа или просто да не отида в САЩ, стигнаха до решението, че започването на кампания е най-вероятно единствения шанс да уча това, което искам. Другия вариант беше да запиша нещо с компютърно инженерство, с пълна стипендия, но това не беше варианта, който иска като висше образование. Тази сфера е... И така решихме да започнем дъртърска кампания, главно с Покрепитеке, където над 1000 души се включиха с дарени от най-различни суми. Дарителите са от цялата страна и не само, тето, доколкото виждах от даренията, имаше хората да дават предпочтение, с което съм невероятно изненадан и още по-впечатлен. Имаше и няколко корпоративни дарения, с които сумата се покачи още по-лесно, но като цяло всяко едно дарение, без значение дали 1, 5, 10 или 1000 лева, беше много оценено от мен, тъй като без нито едно от тях нямаше да може да се случи това. Може би вкъщи бях човек, който беше най-много против тази кампания, тъй като наистина не исках да има толкова много публичност от това, което правя. Исках да се опитам да се справя сам. И родителите ми ме обвържиха да се опитаме да направим такава кампания, защото според тях наистина се е заслужавало. И сега мисля, че един вид, когато се даде такава гласност на това, което постигнах, освен, че хората помогнаха на мен и се надявам по този начин и аз да им се оплатя, като държа висока термичен успех и се реализирам добре. Давам един хубав пример, според мен, на тази поколения, как да си преследват мечти. И разбира се, че... не беше... Решенията и вижданията ми за живота бяха формирани по мен от много ранен детски възраст от родителите ми и според мен те са се справили много добре, защото ми показаха баланса между забавното и това, което реално може да развие мен като личност. Те ми показаха как да правя правилни решения и как да имам собствена мисъл и имам повече индивидуалност, която да вкарвам в решенията си. Проблема, който виждам след в днешно време, тире, е, че хората живеят на един много стабилен принцип, следват това, което е най-верно, най-правилно, вместо реално да ги слушат себе си и да вземат едно по-индивидуално решение, за да се развиват в личност, вместо да разследват общата маса. И се е случи отново Origin, това, което много ме изненада и със сигурност дори наскочи очакванията ми, беше начинът, който ме приеха в Embry-Riddle. Аз очаквах като чуждестранен ученик да бъда дори малко игнориран, пренебрегнат и така нататък, но честно казано се случи точно обратното. Това, че идвам от Чина да уча в САЩ, те го приемат като един вид привилегия и се радват, че хора толкова далеч идват да се изучат при тях. Хората са много по-възприемчиви, няма го този предразсъдък, че ти си чужденец и си по-малко човек и така нататък. Има хора там от цял свят и те са свикнали да работят заедно за общото благо, вместо да се делят както ние правим тук. Тя да е точно в центъра. Аз имам една много хубава сентенция, която използвам, когато мисля за космоса и тя е, че човек не се определя по това колко често гледа в ръцете и какво прави с тях, а колко често гледа нагоре към звездите и си мечта. Тъй като според мен изследването на космоса, като цяло на непознатото,
е чакайте, върховната човешка сила, която от планета летя до космоса. Аз съм метър 93, което надвишава за сега по всяка една сега вече можем и това да се спи очите. В момента това наистина ме вълнува и според мен новинята, които има в момента, които се трансферва много добре там. И ще сложим All Transforms и дайте. И да не забравяме да запазим. Сега да отим на... избираме това и отим на скулптурата. Слагаме радио супер на... и да опитаме да направим едни хубави очи поне. И това ще я да улемешнем. Религията днес е професор Казимир Поп Константинов, патерият на мощите на свети Йоан Кръстител за християнската археология и отец Йоан Карани Халев с мъдростта от притчата за Митария и Фарисея. Събота, 14 часа, с мен Георги Милков. Анатолий, всичко, което бяхме събирали тези години от колата до хилките за тенис, просто ги е сдали. Благодаря на това, че писали до което аз съм жив. След това правим на изглаждане на да изглади. Вече всяка неделя в 3 след обед. И също да не забравяме симетрията, че това е много важно, най-добре да им влегнем днес, когато да си играем. Здравейте, приятели! Друго е вълшебно място. Кушен, горите Меленският Балкан, домът на Христо Кидиков. Привидно, откъснат от шума и завързан от ежедневие, той е посрещал топло, той е начин, няма да се получи малко по-добре. А ще ни разкаже какво го кара да гледа смело напред с нестихваща енергия за живот като песен. Здравейте, мои знайни и незнайни приятели. От много години с моята голяма любов Снежа живеем в една стара селска къща. Но с годините реновирахме с много любов, но и с много работа. А като казвам работа, да не знаете, а да работа, колкото искаш. Копане, сеем, поливане. Абе, ум да те заеде. Като артист пък също се изисква много движение. Контактите с публиката, танците с танцорите, с колегите, с които правим концерти. Въобще, движение. Движението е живот. Отделно от това извън професията съм и запален скиор. Повече от 40 години. Обичам плуването, обичам и тениса, но най-много обичам разходките и израелските тенчета на нашата прекрасна година, заедно с моята голяма любов. Но е тъпто взе да става хубаво и стъпетването на възрастта сега да се обаждат колената, раменете, всички стави станаха сковани и трудно подвижни. Ама защо ли се очудвам? Все пак навърших 75 години. Но как се справите? Бях чувал от мои колеги и приятели за ефекта на натуралните продукти Хеликс. Започнах с Хеликс оригинал. Витамин С. Да си признаме, веднага установих, че в моя живот се яви нещо, което ми даде подкрепата, от която се нуждаех. Тази мощна хранителна добавка Хеликс оригинал ме направи не само сигурен и издържлив, но ми даде и вяра, че в кретата възраст човек може да се чувства гъвкав, подвижен, обичан и обичащ. Хей, живот! Здравей, здравей! За финала с мен запей! Искам само да ви кажа,
Цъкнете си дефа и се радвайте на живота, защото това е подарък, който няма да получите втори път. Животът е прекрасен с Хеликс оригинал. Бъдете като Христо Кидиков и се погрижете за здравето на всички стави. Обръщам се към всички вас, които ме гледате. Ползвайте новият Хеликс оригинал. За здрави стари. 100 години живи бъдете. С вас порадно ще делиме. Песе радости. Сега да сложим и съответно. Животът ни ще бъде песен. За да може възрастта да ви прави щастливи и да извършвате любимите си дейности с лекота, ползвайте на време Хеликс оригинал. Позвонете сега на 02-915-25 и поръчайте новият Хеликс оригинал. Хранителна добавка с охливна прах, куркума, досферия и витамин С. За здрави стари, сега е достъпната цена нещо. От 39,90. 30 капсули за едномесечен прием на достъпната цена от 39,90. Но това не е всичко. Сега ви предлагаме спестяващ комплект за здрави стари. Само сега имате възможността да поръчате втори брой Хеликс оригинал с 20 лева отстъпка. И това не е всичко. Само сега получавате трета опаковка Хеликс оригинал. 15 капсули като подарък. Единствено по рода си предложение, което не трябва да изпускате. До края на месеца и до изчерпване на количествата. Спестете си 39,90 на момента. Не чакайте повече. Новият Хеликс оригинал. 30 капсули за едномесечен прием на достъпната цена от 39,90. Изберете най-удобния за вас начин да получите вашата грижа за здрави стави. Новият Хеликс оригинал. Бърза и лесна поръчка на телефон 029-15-25. С няколко клика на нашия уебсайт darestar.bg или го купете от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Стара Загора. Кухненските ти чекмеджета са заприличали на склад. С продажба, съдове за готвене на пара, за ориз, за месо, за бавно готвене. А колко тенджери и тигани са ти нужни? И почистването след това е покром. Стържеш, къркаш, колко неприятно. Какво ще кажеш да замениш всичко това с един единствен незалепващ тиган? И този тиган да притежава модерен дизайн и да бъде изработен от висококачествени материали. Да можеш да готвиш с него както на котлон, така и във фурната. Представяме ти Копър Шеф. Дълбок, голям, квадратен тиган с незалепваща Серамитек технология. Това е новаторска технология 6-1. Копър Шеф е супер дълбок. Замества тиган за печене. Орисоварка, съд за готвене на пара, тенджера, лок и съд за печене. Дори ще готвиш макарони с сирене в собствена сос. Вкусотия. Без повече изцеждане на вряща вода. Каква е тайната? Новаторската индукционна плоча на Копър Шеф от неръждаема стомат затопля тигана бързо и равномерно, без горещи точки, така че да запечатваш месо светкавично. Виж това, Копър Шеф е топло устойчив до 450 градуса. Невероятно! Уникалната квадратна форма на Копър Шеф ти позволява да сготвиш повече храна. Не можеш да направиш същото в кръгъл тиган. Плюс това е изработен от скръбословна керамична незалепваща технология от ново поколение – Серамитек. Нищо не залепва. Погледни! Загорихме мляко в Копър Шеф и в традиционен стоманен тиган. Стоманения тиган се засипа, но млякото веднага се обели от повърхността Серамитек. Невероятно! Лесно залепващото сирене се плъзга с лекота, а това яйца се пързаля с екашелезивни кънки. И тъй като покритието е незалепващо керамично, не е нужно да добавиш допълнително мазнина и масло. Вкусни въздушни пуканки без масло и без добавени калории. Покритието Серамитек не съдържа химикали и вредните съединения на тефлон и киселина, така че няма как и да попадне в храната ти. Най-хубавото е, че твоят Копър Шеф се почиства лесно и е подходящ за съдомиона. Стоманената индукционна плоча на Копър Шеф го прави идеален съд за всеки котлон. Електрически, газов, керамичен и индукционен. Ще готвиш и поднасяш вкусотините си в един голям семейен тиган. Копър Шеф е твоят квадратен тиган, който ще ти помогне за всичко това. Денис, нека ти покажа. Добре. Добре, погледни това. Какво мислиш? Това е тежък меден тиган. Колко мислиш, че съм платил? Бих казала, поне 150. Това са си доста пари за тиган, нали? Да, сигурно. Меден тиган може да е над 200 лева. Сега, виж това. Не, това меси е. Усещаш ли колко тежи? Наистина е тежка. Мета тежи много, но е идеалният метал за топлопроводимост. Така е. Тиганът се загрява наистина бързо. Да. Но е скъп и трудно се почиства. Да. Наистина е кошмар. Много е трудно. Дай го. Благодаря. Да се отървем от него. Затова открихме как да се възползваме от свойствата на мета по външната страна на Копър Шеф. Това е нашата патентована основа, а вътрешното упаковане
Ерамитек да ни осигури лек, удобен за работа тиган, който няма недостатъците на метан. И така притежава много от преимуществата на скъпите тигани. Сега ще ти покажа как приготвяме стекове в луксозните ресторанти. Това, което искам, е да го запечатам хубаво. Еха, чувам го. Чуваш ли? Понеже незалепващата повърхност може да достигне 450 градуса, не се тревожа, ще направя страхотно запечатване. Ще ги обърна и после ще ти изтава сам тайна. Що е тук до мен? Добре. Защото вече запечатах няколко прекрасни свински. Да, страхотни са. Виж какъв късият свят постигна. И запомни, квадратната форма ми помага в случая Денис. Така е. Мога да сложа всичките четири пържоли. Защото имам четири ъгъл. Когато имаш кръгъл тиган, няма да можеш. Да, разбрах. Не е толкова голям. Денис, мисля, че стековете ми са готови. Вижте, проверя запечатването. О, чудесно. Погледи. Виж, това се иска. Искаш да запечаташ вкуса. Великолепно и всички. Това искаме да ги сготвим. Хубаво. А сега искам да ги сложа в формата. Добре. И ще ги готвим на 260 градуса. Има замислени дръжки, издържащи на висока температура. Сега мога да готвя така, както в най-добрите ресторанти. Повярвай, готвят страхотно. Поръчай сега твоят квадратен незалепващ тиган Копърша. Слушай внимателно. Сега за теб ще добавим и тази удобна решетка за готвяне на пара като подарък. Приготви здравословно и вкусно блюдо с риба и зеленчуци. Изпечи до сочно съвършенство. Давай ти тази уникална кошница за пържене. Отново подарък. Използвай я за пържени картофки, пържено пиле и приготви златиста хрупкава риба с картофи за минути. Може да я ползваш и за гиргир. Не спираме до тук. Включи ли сваготварската гурме книга на Ерик. Рецептите са специално създадени за твоя Копършеф. Изключителни са. Книгата е подарък. Ако поръчаш сега, позвони сега на 02-915-25. И поръчай твоят незалепващ тиган Копършеф 6-1 с капак от закалено стъкло. Удобна решетка за пара и печене, кошница за пържене и гурме книгата на Ерик. Всичко това ще бъде твое само за 119 лева. Стоманената индукционна плоча на Копършеф го прави идеален свет за всеки кафон. Електрически, газов, керамичен и индукционен. Позвали сега на 02-915-25. Направете бърза поръчка на telestar.bg или го купете от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Стара Загора. Искам да ти покажа някои от най-трудните готви за готвене. О, виждам. Това плаши домашните готвачи повече от всичко друго. Да. Така че сега ще сложим кожата надолу. Добре. Това е най-трудният начин. Да. Повярвай ми. Сега няма мазнина, няма олио и масло. Ще сготви нашата сьонка здравословно. Мисля, че свийските ми пържоли са готови. Добре. Виж, аз само ги запържих в тигана върху котлона. Изглеждат прекрасно. Изглеждат възхитително. Ще изключа котлона. Добре. Ще ги сложим в чиния. Добре. Виж какви превъзходни пържоли. Идеален вкус. Тиганът наистина има голям капацитет. Погледни тези красиви свийски пържоли с кост. Брюкселско зеле. Най-добрият начин да ядеш брюкселско зеле е като го изпечеш плавно. Сега искам да видим нашата сьонка. Как изглежда кожата? Защо ли се усъмних? Не биваше. Сега само ще я подправя. Ще й предадем хубав вкус. Ще сложи малко чили сос отгоре. Още е много здравословно и вкусно. Сега ще налея малко вино. Вино? Добре, добре. Тане. Хубаво, хубаво. Ще добавя зеленчуците. Астерши? Красота, това копър ли е? Може ли и да добавя копър? Помагай. Хайде. Абсолютно. Сложи копър отгоре. Сега ще я бушираме. Добре. Имаме си и страхотен капак. Не само е от закалено стъкло, а има и стоманена дръжка. Там отгоре има отвор за парата. Това ще позволи на парата да излиза, докато капакът остава на място. Мисля, че нашите стекове са готови. Пекохме ги на 260 градуса. Така ги приготвим в най-луксозните ресторанти. Готвим стековете при висока температура и бързо. Запасихме естествените им сокове. Да, запечатахме на вкуса. Виж колко са апетитни. Сега, нямам търпение да го разрежа. Добре, погледни това. Идеално средно изпечено. Изпечено отвън. Въшкаме. Точно така. Така трябва да се приготви. Изпечено отвън на супер гореща фурна. Единственият начин да го направиш е с тиган. И не се притеснявай за температурата. Добре, нека проверим нашата сьонка. Погледни. Охо! Пълбука е идеално. Чудесно. Няма горещи точки. Създадохме съвършената среда за пуширане. Сега ще ги сложим в чиния. Добре. Изваждаме тези. Сега ще извадим жълтата тиквичка.
и след това тя ми се наплъзна с йогата направо от тигана. За истина ли тя ще се плъзне ли? Да, този тиган никога не може да зарече. Тя е нежна и крехка. Точно по този начин искаме да сготвим с йогата. И виж тигана, нищо не е залепнало, дори кошата не е. А сега просто го забързвам и съм готов да готвя пак. Тук в нашата академия са преминали много студенти и много от въпросите им към нас бяха как да изберем идеален тиган. Чугуленият тиган да избем всичко сяй, трудно се загрява. Да го... Трябва ви много мазнина, олио, масло. Ако не се почисти правилно, виждате ли тази ръща? Създава здравословни проблеми. Алуминиевият тиган е един. Дръжките бързо се загряват. Дебелината на алуминия е много малка, така че тиганът ще се изкриви. Не е много добре. Този тиган отнема много време да се загрее. Става за фурна. Полицията ще се изключи бързо. Добър шеф, ние любимият тиган. Влиза във фурната, добре провежда топлина. Освен това има индукционна плоча. При квадратния тиган има повече повърхност и може да поберете повече продукти. Покритието Ceramitec е ново на пазара. Много устойчиво, лесно се чисти, стига до 450 градуса и няма химикали. Давам на... Поръчай сега твоят квадратен незалепващ тиган Копър Шеф. Слушай внимателно. Сега за теб ще добавим и тази удобна решетка за готвене на пара в подарък. Приготви здравословни вкусно блюдо с риба и зеленчуци. Тя е невероятна решетка за печене. Изпечено сочно съвършенство. Даваме ти и тази универсална кошница за пържене. Отново подарък. Използвай я за пържени картофки. Пържено пиле. Може да я ползвам за гифгир и за приготвяне на идеални макарони. Не спираме до тук. Включили сме готварската гурме книга на Ерик. Рецептите са специално създадени за твоя Копър Шеф. Изключителни са. Книгата е подарък. Ако поръчаш сега, позвани сега на 03-9-15-25. И поръчай твоят незалепващ тиган Копър Шеф 6-1 с капак от закалено стъкло, удобна решетка за пара и печене, кошница за пържене и гурме книгата на Ерик. Всичко това ще бъде твое само за 119 лева. Позвани сега на 02-9-15-25. Направете бърза поръчка на telestar.bg или го купете от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Стара Загора. Безпропорционално и езект сваряме отгоре. Това е Кроел и езект сваряме отдолу. Васил Левски е заловен. Търновския революционен комитет прави няколко плана за освобождаването му. Последният е успешен. Това е историята, която трябваше да се случи. Третския серия филм от 19 февруари, три последователни дни от 15:15. Половината е едно. Победа. От първите си стъпки по вълтовните пътеки до ден днешен, Сопотският дякон става съвременник на всяка нова дека. И преценка на разхода на падението на нова България. Такава щастлива и едновременно трагична съдба няма нито един друг народен водач, нито един друг герой. Силесни, митичният и реалният. История БГ. Понеделник от 21 часа. Сега изпиваме това и това. Чекайте, ти е тук. Браво! Погрешна! Геролът е минава! Ти е след. Можеш! Всички сме с теб! Фантастично! Последният печен. Все известен факт е, че България е богата на планини,
различни спортове за цялата година. И в тази връзка е и първият ви въпрос за вас. Която е... Как е да играме последният вечер? Време е да посрещнем двукратния шампион в последни вечери. Владимир Гейтаринчев! Аплодисменти и за четвърти играч в този епизод. Неговото име е... Иван Енверов! Добър вечер, Иван. Добър вечер на вас. Добре дошъл. Ами да започнем с теб, Иван. Разкажи ни твоята история. Град Враца. Чудесно. На 52 години. За мен. Седмо дете. Голямо вече. Чудесно. С който се занимава, Иван? Верен отговори, Кристиан влиза в играта с 40 точки.
Кой е режисьор на филма Дърсо Козала от 1975 година, чето действие се развива именно там, в Сибир? Летата на японския режисьор получава много награди, сред които и Оскар за най-добър чуждоязичен филм. И така, Криси, сега твой ред, избираш сфери и за колко точки. Може би нежно за 20. За 20 звучи така. Кой американски писател е автор на романа «Нежна е нощта»? Кристиана. Според мен е Скот Фицджералд. Франсис Скот Фицджералд. 20 точки в жълтата банка. Добре. Това си е Блейк. Който е до някъде автобиографичен роман. Този за през 1934 и е последният завършен роман на Фицджералд. А ние продължаваме с Кристиан отново на Петитар. Да. Нежност от 10 точки. Добре, 10 точки нежност. Въпросът звучи така. Кой американски певец записва големия хит? Love Me Tender. Обичаме нежно. Рус. Елвис Пресли. И Руси влиза в играта с 10 точки. Верен отговор. Помниш как случиш тази тази Love Me Tender. Кой американски певец записва големия хит Love Me Tender, обичи ме нежно, от едноименния филм? Руси, с теб сме напред. Следваща сфера. Мелници и воденици за 10. Добре, хайде малко да помелим. Ето го е въпросът за 10 точки. Името на кое парижко кабаре в превод на български означава Иване Молеруш? Червената банка, да не верим отговор. Молен Руш, червената мелница. Името на кое парижко кабаре в превод на български означава червената мелница. Създадено е през 1889 година и е посещавано от близо 600 000 души годишно. Добре. Но едното кабаре е на върха на славата си през така наречената Бел Епок. Като един от най-известните му посетители е художникът Тулус Лотрек, част от чието произведения са вдъхновени именно от живота там. Ванка, следваща сфера. Връщаме се. За добре сте облечени, няма проблем. 20 точки изглежда така въпроса. Ролята на кой руски император изпълнява Никита Михалков в филма Сибирски Руси? Николай II. Втори, трети, четвърти шанс. Ето го въпроса до край. Ролята на кой руски император изпълнява Никита Михалков в филма Сибирския бърснар? Александър Трети. Това е верният отговор и 20 точки летят към Шампионската банка. В филма, на който Никита Михалков е и режисьор, участват Джулия Орман, Ричард Харис и Олег Меншиков. Зимата на 1997 година била нетипично топла, но екипът толкова много искал да заснеме снежните московски улици и Кремъл, че използвали стотици тонове изкуствен сняг. И така, шампиони, следваща сфера и за колко точки? Незапочнатата гардероби. За гардероба, какво ли има там за... Какво е малкото рождено име на сценариста на филма «Гардеробът» Станислав Стратиев? Иван. Иван. Не Иван. Втори, трети, четвърти шанс. Търсим малкото име на Станислав Стратиев. Руси. Стоян. Не Стоян. Малкото рождено име Влади и Кристиян. Вие сте на ход. Добре. Ще прибера тези 40 точки. А верният отговор тук. Стадуко. Че доверен филм е на режисьора Георги Дюгелов, а музиката е дело на Божидар Петков. Главните роли са поверени на Филип Трифонов и Росмари Демео. А говорещия гардероб е озвучен от големия Васил Михайлов. Продължаваме напред отново с Влади. Мелници и воденица за 40. Добре, тук и следващия топ въпрос. Мелници и воденици.
Кой български актьор си партнира с Емилия Радева в прословутата сцена с ръченицата от филма «Сиромашка радост»? Панка? Георги Георгиев Гец? Добър опит, грешен отговор, втори, трети, четвърти шанса. Руси. Григор Вачков. Не е Гришта Вачков. Трети, четвърти шанс. Вали Кристиан. Кай си? Коста Цонев, да опитаме. И верен отговор, 40 точки в жълтата банка. Следваща сфера и за колко точки? Пак за мелници за 20. Мелници и водолици за 20 точки. В коя държава се намира кварталът Занзес Ханс? Иван. Амстердам. Да бъде Амстердам. Който е добър въпрос. Грешен отговор. Добре, няма да бъде отговорите за мен, Влади. Не, Русина не има подрева. Нидерландия. Ето това ще да чуем. И тези 20 точки летят към синята банка. Знаеш ли защо, Влади? Използването на името Холандия за цялата страна е неточно. Защото само две от 20-те провинции на страната носят това име. Също така, желанието на правителството е да промени имиджа си, както и да измести международния фокус от определени аспекти на националния живот, свързани конкретно с Холандия. И официално от 1 януари 2020 година името на страната е променено на Нидерландия. Продължаваме напред с Руси. Гардероби за 10. Влизаме пак в гардероба. Ето го е въпрос за 10 точки. Как се казва лъвът от романа на Клайв Стейплс Луис? Лъвът, вещицата и дрешника. Само 10 точки. Влади? Леон. Логично. Аслан. Се казва така. Втори, трети, четвърти шанс. Аслан, бе. Аслан. 10 точки. Дали е то отговор тук? Аслан. Това е първият публикуван роман от поредицата «Хрониките на Нарния» в екранизацията от 2005 година. Гласът на великия лъв Аслан е озвучен от актьора Лиам Нийсън. Пресмятането на всеки фрейм, от всеки кадър, с анимационния лъв и неговите повече от 5 милиона отделни косъма отнемало приблизително 10 часа. Продължаваме напред отново сега с... се получи. Добре, ето въпрос за 20 точки. В коя държава е родена авторката на сборника с разкази гардероба? Олга Токарчук. Руси. Русия. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Не. Не е в Украина. Криси има трети, четвърти шанс. Така, Криси слушат. Най-вероятно е в съветския, бившия съветски съюз. По-настоящен, доколкото знам, е украинка с украински паспорт. Ще дам шанс на Иван. Беларус. Но би това е грешен залог. Верният отговор тук е. Хайде, де. Олга Токарчук бе удостоена с Нобеловата награда за литература за 2018. През същата година тя стана първият полски автор, спечелил престижната литературна награда Букър. Е гуни. Продължаваме напред отново с Руси. Нежно за пет. Добре, нежно за пет. Ето го и въпрос. Кой дует, в който пеят Красимир и Виолета Гюмесови, през 2022 година издаде албумът Нежност. Кристиан. Ами мисля, че Каравел се казва техният лед. Не се казва така. Благодаря ти. И втори, трети, четвърти шанс. Влад. Акварел. Не, акварел. Трети, четвърти шанс. Руси има. Така, Ванка. Лед. Шик. Верен отговор. Пет точки в червената банка. Точно така бе. Шик. Краси и Вили Гюмезови. Краси Гюмезов се запознава с своята творческа и семейна половинка Вили в вокална група Домино. И двамата създават дует Шик през 1990 година. Манка, продължаваме напред с теб.
Аз си обичам Сибир, така че да бъде Сибир за 10. Отиваме пак в Сибир. Ето го е въпрос за 10 точки. На бреговете на коя голяма река е разположен град Красноярск? Иване. Оп. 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 Не. Поли трети, четвърти шанс. Им ги сега. Дон. Не. И дон. Трети, четвърти шанс. Кристиан. Да не би да е. Той е казал оп. Не съм сигурен дали не е ом. Такава река има ли? Благодаря ти, Криси. Кречен отговор. Влади, слушайте. Во. Бога. Се е. Не е Бога, Влади. Личове. Някой според верни отговори, това май беше Иван. А той е. Еми се. Това е верният отговор. А Красноярск е едно от най-старите руски селища в Сибир. Основано като крепост през 1628 година на левия бряг на реката. Но в последствие той се разраства и от другата страна. И така, продължавам отново с Иван нататък. Последен въпрос в Сибир може би. Закриваме Сибир за тък. Ето ви последния въпрос с него. Към кое семейство принадлежи Барса? Известен и като Кристиане. Барса, семейство. Котки, ако не се лъжи. Точно се лъжиш. 5 точки и са в жълтата банка. Верен отговор. Към кое семейство и фарсът? Известен да, още бе. И като Еко. Снежният леопард. Леопарди обитават основно планинските райони на Азия и някои части на Сибир. Но като цяло те са доста рядко срещани животни. Криси, продължаваме. Пред останаха три въпроса в три сфери. Пробваме нежно за 40. Ми добре, 40 точки в нежност. Въпросът звучи така. Коя българска актриса и певица изпълнява ролята на горската Елена във филма «Прилив на нежност»? Коя е тази българска певица и актриса, която е ролята на горската Елена? Кристиан? Да. Не мога да се сета със сигурност. Актриса и певица Камелия Тодорова, иначе не се сещам за актриса. И ти казваш Камелия Тодорова. Тя да знаем. И аз казвам Камелия Тодорова. Поправим тогава. 40 точки в силтата банка. Браво, верен отговор. Филмът на Коста Биков, в който участват и Любен Чаталов, и Петър Слабаков, и Павел Попандов. Излиза на екраните през 1983 година. Но е спрям една седмица след премиерата. През същата година. След турне в Гърция, Камелия Тодорова емигрира в Германия, където развива кариерата си до началото на 90-те години, когато отново се завръща у нас. И така, последни два въпроса, Криси. Гардероби или мелоси? Гардероби, да. Хайде пак да надпикнем гардероб за 5 точки. От кой език е навлязла в българския думата гардероб? Иване, грецки? Мерси боку. Верен отговор, 5 точки в червената банка. Видим какво се случва в края на първи кръг днешната игра. Сигурно във втори кръг ще играят Кристиан и Руси. А кой ще ни прави компания, това ще стане ясно веднага. Останете с нас, връщаме се след секунди. Тишните си. Чингиви срещу Ибрахим Бей и мощта на османската власт. Ама тебе те търсят, Василия. Не се навири в устата на ламята. Все някой трябва да влезе в тази уста на ламята, за да им преброи зъбите. Цилиндра. Васил Левски пътува за Рушчук. Ще останат и преследвачите му с празни ръце. На 19 февруари не пропускайте Демонът на империята, посрещане, да направил, с участието на Илия Добрев и Георги Чекелов, от 22 часа, по БНТ 1. Сих певицата баба Петкана Кешова, за която ми беше говорено, че знае много песни. Записах по 25 песни в нея, но не пропусна обаче да ми каже, че е присъствала на обед.
словесването на Левски и че знае песента, която Левски е пял при пристъпването към Бесил. На 19 февруари от 23.25 гледайте документалния филм на Весела Смилец и режисьора Борислава Димова «Спри, имам време» от рубриката «В кадър» по БНТ1. Добре. Девет сутринта не ми е до любовни разговори. Не, все пак има любов. Аз искам втора среща да направя. Как може да го спрем? Аз и ти. Ще много нужда ли е момента? Надявам се да се получи лучи. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 5, а сферата е Мелници и Воденици. Да видим сега кой от двамата, Влади или Иван, ще си спечели място в втори кръг. Ето последния въпрос за първи. В кой етнографски музей е открито? Влади? Ето. Ето, реверен отговор и Влади си спечели. Които му дават виза за втори кръг. Въпросът до край звучи така. В кой етнографски музей на открито, в близост до Габрово, има воденица Караджейка от 18 век? Верен отговор е тъна. Воденицата Караджейка е построена около 1780 година. И тя е един от обектите, покрай които възниква самия музей. За втори кръг поемат Християн, Руси и Влад, а с Иван, за жалост, ще трябва да се разделим. Мака, как си? Беше ми много приятно. Надявам се си доволен от играта си. На мен още повече. Искам да ти пожелая много сбъднати вещи от тук нататък. Клади здрав, от мен прекрасна вечер. Довиждане, Мака. Не. Беше ми много забавно. Go well. И се надявам да дойда още веднъж. Всичко. Сценично по-подготвен, тъй като имах някаква сценична среща. Много договорите ги знаех. Но така е винаги, че нито ми стигна времето или не ми стигна смелост да натисна копчето. Считам, че можех да мина и на много повече. Господа, добре дошли във втори кръг на последния печели. Тъй като Кристиан е с най-висок резултат, той получава правото да стартира играта във втори кръг. А не преди да направиш твоят избор, нека посрещнем сферите на познание за втори кръг. За десет. Български музиканти, пътешествие из Европа и на изток. И така, коя ще бъде първата сфера и за колко точки? Попробваме на изток за 30 точки. Ето го и видео. Тканата подражава на екранните образи на изключително популярния тогава в Русия, за да започне още в началото на кариерата си да изгражда имиджа на своя герой, рицаря на кунг-фу, комичния образ, добродушният, но храбър боец, проявяващ неподражаеми технически умения и находчивост в христоматийни филми като Пияния майстор, Голямата схватка и други. Така, Русия, слушаме те. Джеки Чан. Всеки чан, ти носи 30 точки, защото въпросът звучи така. За кой актьор се говори в откъс? Да, Джеки Чан. Или Чан Конг Санг. Още като дете той започва да учи акробатика и бойни изкуства, а филмовата си кариера той стартира като каскадьор в Хонг Конг. С над 150 филма за мирова си, Джеки Чан държи и рекорда на Гинес за най-много каскади от жив актьор. Руси, продължаваме през следващия. Пътешествие из Европа за 50. Тръгваме из Европа. Ето го и видеото за 50 точки. Папа Адриан II е осветил славянските книги, донесени от светите братя Кирил и Методий. Църквата е известна с още две неща. Че там е положена част от билката на Исус Христос и че в базиликата е погребан известния скулптор Джовани Бернини, автор на най-красивите римски фонтани. Така, отново Руси, Ремонта. Сикстинската капела. Грешен отговор. Вторите ми шанс е други въпроса. В кой град се намира базиликата? Санта Мария Маджоре. Влади. Рим.
верен отговор, 50 точки в шампионската банка. В църквата има и паметна плоча на български, в която е записано, че именно папа Адриан II през 868 година е посветил донесените от светите братя Кирил и Методий славянски книги. Влади, продължаваме напред с теб. Български музиканти за 80. Ето го и видите. Любовта към фолклора на първо място, но това идва от баща ми, Боже го прости, който още като дете ми каза, глеса. Рок-н-рол е измислен, всички го правят, всички го знаят. Ако се очудиш някого, нали, в света, той имаше предвид, с нещо и ново, което да не е разпознаваемо, е българския фолклор. И оттам това ми остава някакси. Кой музикант видяхте в отказ? Ти юкно. 80 точки. Влизат в моята банка. Благодаря. А верният отговор тук е Явор Русинов. Той е работил с редица български и чуждестранни музиканти, сред които Супер Макс и Хосе Фелициано. Много популярни през последните години станаха съвместните му песни с Митко Павлов. А миналата година излезе между другото и албумът му Яна с големите български гласове. Продължаваме напред отново с Влади. И за Европа за 80. Отиваме в Европа. За 80 точки. Ето го и цялата територия е природен резерват. И за това са оформени алеи и пътеки, по които да се разхождат посетителите. Спомените им дълго след вълни, които се разбиват скалите на най-западната точка на Европа. Така, руски реагира, преслушувате. Коя е най-западната точка на Европа? Кристиан. Намира се в Португалия. Името не може да се сетя, за съжаление. Това е по-дъл. Ще дадем трети шанс на Влад. Слушайте. Я спомням, че беше... Че е нос носе? Че е Португалия, Португалия. Но беше има име този нос, така че те 80 точки и прибирам аз. А верният отговор е Кабо. Кабо, да. Да, Рока. Само скалата. Точно така. На носа има каменна плоча с думите на известния португалски поет Луиш Камоинш. Тук, където свършва земята и започва морето. Продължаваме отново с Влади. А сега накъде? Да не се местим. Пътешествие. Добре, оставаме в Европа. Ето го и видеото за 30. Родното място на Микеланджело и Данте Алигьери. Живот в Италия и Франция крие в себе си неповторима атмосфера. Тук времето сякаш е спряло, за да остави на всеки посетител възможността да се докосне до най-красивите мигове в историята на Италия от Ренесанса. Кристиан, слушаме. Да пробваме с... Добре. Мисля, че това е достатъчно. Ако за начало... Вторите ти шанси е да го е въпрос. Кой е този град? Руси. Флоренция. Това е Флоренция, да. И 30 точки летят към синята банка. Градът, който е считан за родното място на Ренесанс. Създаден е около първи век. Преди Христа. И е наричан Петър Пелин. С историята му са свързани личности, като Бокаччо, Боккаччо, Леонардо и Галилео Галилей. Там е изобретено и пианото от Бартоломео Кристофори. А Руси ще избира следващата. Те стоя. Български музиканти. Стай ква. Добре, пръщаме се при българските музиканти. Ето го видеото за... Най-добре. Аз съм правил от повече от 30 години в национална... съществена част от моя живот. Беше ми трудно да се науча да го правя, разгледайки моята... от това да преподавам
след това нещата станаха много добре. Българската зимна, емоцията зимна и аз също така научавам много от тях. Така, Криси, слушай. Но питам за инструмента на какъв сири, ако е въпросът, той е барабарис. Ударни инструменти сири. Сега ти залагаш ударни инструменти. Това и няма. И аз залагам ударни инструменти. 50 точки в жълтата банка, защото въпросът звучи така. Преподавател по какво е Христо Йоцов в Националната ни музикална академия. Панчо инструменти. Освен виртуозен инструменталист и преподавател по ударни инструменти, той е и композитор с много богато творчество. За най-известните български джаз певици и формации. Той работи с музиканти като Билчо Ревиев, като Теодоси Спасов, като Йолдас Ибрахимова. И има над 30 дизайни пух, така че аплодисменти за тестира. Пожелаваме, може би, дълги години творческа кариера. Кристиане, продължава напред. На изток да направим втори опит. Добре, за колко? На Сънсър. Ренгенов режим. Ето го и въпрос. Избираме. Той е първият изцяло дигитализиран ресторант в Непал и изобщо в Южна Азия. Роботите са разработка на местна технологична компания и са способни да разпознават обекти и говор. Те са изключително добре прияти сред хората и са истинско забавление. Някога се опитват да ги отклонят от пътя. Щастлива и доволна съм, че ми сервира ръбок. Жената също е вкусна и чиста. Коя е столицата на Непал? Където се намира този ресторант, Кристиан? Катманду. Катманду е верен отговор и 50 точки от тях отново към жовата марка. Това е столицата на Непал, където се намира ресторантът, който видяхте от Ивич. Градът, между другото, който съм правил нещо подобно. Е основан през 723 година. Името му, което се превежда като дърв, идва от храм от 16 век, за който се твърди, че е построено дървесината на едно единствено дърво. Продължаваме напред отново с Кристиан. Нещо ти се получиха нещата, а сега на къде? Завършим изток. Добре, ето го е видеото за 80 точки. Това е един храм, построен в остров Пхукет. Да, много е хубав, в момента го строят. Това са монасите там, които дори така имахме късмета да ги хванем в момента, нали, и тяхната молитва, тук може да се помолиш и ти. Също така, тази страна много разчита на туристическите пари, които се вливат и да си оставаш навсякъде си искат бакшиши и в този храм можеш да си купиш плочка, която да стане част от храма. Кристиане, отново ти си на хора. Ами, да опитам, ако само така да предположа за въпроса, просто в Пхукет е част от Тайланд. Познат аз. Говорим на Тайланд. Вере за лок отново и още точки в жълтата банка. Въпросът звучи така. Къде и от коя държава видяхте фотоса? Тайланд. В видеото чухте за тайландският остров Пхукет, който е една от най-популярните туристически дестинации в страната. На острова и в околностите му са снимани два от филмите за Джеймс Бонд. Мъжът със златния пистолет и винаги ще има от. Един от варовиковите монолити в залива дори е преименуван на острова на Джеймс Бонд. Кристиане, останаха 4 въпроса в 2 сфери. Българските музиканти или ще си оставите десерта за десерта? С българските музиканти за 30. Ето го и видиш. Е много дистанция. Всичко, сколко мога да се получи нещо много лошо, а не направим това. Слушаме. Бих казал Диа Експрес. Грешка! Вторите ви шанс. Ето въпрос. Кристиан, слушай. ФСБ е глупата. ФСБ ти носи 30 точки, защото въпросът звучи така. Коя група чухте в отказ? Точно така, Румен Бойджиев и ФСБ. Една
която е създадена през 1975 година. Има 19 албума и над 3000 концерта, а откъсът, който чухте, е от песента Не така. Да видим какво се случва в тази сфера десерт. А, Кристияне? Да, ви вече нямаме. Изгубваме, освен боя на точките, да спробваме. Стане лошо. 30. И ги почваш поред. Ето го и видеото за 30 точки в десерт. Мястото, където тя отчаяно е търсила спокойствие и убежище. Именно от това убежище кралицата бяга преди да бъде арестувана по време на Френската революция. На първия етаж е стаята на Лидия, бодуарска табуретка в нишата, където родената в Австрия кралица си е почивала през деня. Когато ражда престолонаследник през 1781 година, е добавена зърна ламперия с мотиви в чест на кралската двойка. За коя кралица? Кристиан. Мария Антуанета. Въпросът звучи така. За коя кралица, на която се приписват думите, не гледат пасти. Чухте в откъса. Тя е на Мария Антуанета. Точно така, верен отговор. 30 точки в жълтата банка. Обрагението ѝ се свързва основно с упадъка на френската монархия. Така популярната реплика «Не гледат пасти» показва пренебрежението ѝ към лошите условия, в които са живели много от нейните поданици. Но няма никакви доказателства, че тя наистина я е изрекла. Мария Антуанета е гилотинирана през 1793 година, след като революционният трибунал я признава за виновна в престъпление срещу държавата. Кристиане, последни два въпроса в десерт. Ами, за 50 да пробваме. Ето го и видеото. На село, който се приготвя главно в Турция, идва оттам. Но след мое проучване се оказа, че този десерт датира от 10 век и произхожда от Палестина. След което в доста по-късна е пренесен в Турция и вече оттам е навлязал и в България и по света. Най-важното е да си намерите Надя направим каквото и да правим. Руси, слушаме те. Неква гол ес да запазим всичко. Кюнефе, така. И това е вредливо отговор. Аз ти давам веднага тези 50 точки. Да, въпросът звучи така. Какво е турското наименование на този десерт, който се приготвя с млечен продукт, като сирене или кашкавал? Hello?
Пока, я сейчас все вспомнила, как это было. Я тогда тоже историка, но очень часто историк. А я говорю...
Okay.
начин. Отива майната си, честно. Джон Си от Осмар в кината от BTV Studios. Сега ще изкувам. Често месец на Оскарите от BTV Studios.
една ръка напред, лява назад. О, не, чай, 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 чара. Мале, тук ще покажа. Dancing Stars. Утре вечер, 20 часа, BTV. Искам се да. И може би тук някъде има екран. Кралицата на купона дойде. Много хай. Сега ще настане Бойко, я да го покажа. Значи имам целовка. Аз съм човек, който не вярвам. Във втори пръв поглед, а не промени това. Ергенът, сряден четвъртък, 20 часа. Ниора, не слагайте подобни работи. Скоро е какво се получи на края. Аз за теб, но ще говоря открито.
Не ме мрази. Не се настройвай срещу мен напразно. Аз съм ти брат. Нито искам да взема мястото ти във фирмата, нито да получа нещо твое. Окей? Не. Но намекваш. Си работа и ще се занимавам с теб. Мислиш, че чакам възможност да те издам ли? Това ще стане някак си интересно. Си бездействал като брат си, освоил си уроците. Браво, момчето! Какво искаше от магазина? Колело ли? Какво ми каза? Да, дядо. От пазара, в големия магазин. Синьо колело. Добре. Отиди и кажи на Лятив да го купите. А ти отивай в стаята си, мага. Вземай пример от брат си. Нали си му батко? То той да взема пример. Но, дядо, аз направих пищови за Ферит. Знаеш ли, той за това се справи. Не успя сам. След като толкова знаеш, да го беше направил и за себе си. Не ми се хвали с такива неща. Махай се от погледа ми. Щом си такъв доносник, шалко за нас. Ще ти стане навик. Но, дядо... Тихо! Един мъж не доносничи. Или казва в началото, или мълчи. Върви в стаята си. Ще видя това лято при колко ще чиракуваш. За теб няма почивка. Хайде, махай се! Сега да изплати... Това. Добре, неко. А ти само не свиквай да лъжиш. Вече ти казах. Ако те хвана отново, ще ти щупя краката, с които въртиш педалите на колелото. Добре, дядо, съжалявам. Мислех, че този навик е останал от детството, но ти не си се промени. Ига. Моля те. Това е ако цяло. Повече не ме издавай. Това става. На съпругата ми или на друг? Мъжка дома. Надявам се... Ти ме разбираш. Стеза. Да си научи нещо. А, виждат хичене било в прането. Човешки модели тече. Айде. Имаш ли още нещо за казване?